Казвам се Иван Янев, съм председател на Федерация Спорт за хора с зрителни увреждания, която изпълнява проект Диалог на тъмно, модел за прозрачност, който всъщност цели именно това незрящи да водят зрящи в тъмното, като основно разчитаме на хората, които правят политиките за хора с увреждания, да дойдат, медиите, бизнеса и абсолютно всеки един човек е добре дошъл. Проектът се изпълнява в 4 града, това е третия Варна и ни остава още един Бургас. 4 дни, имаме 8 сесии. Хората, влизайки в абсолютен мрак, от една страна разбират какво е човек да бъде незрящ, но от друга страна разбират какво имат, какво богатство е зрението, защото зрението е основното сетило, с което един човек възприема околния свят. Това е едно приключение на тъмно, за което не може да се разкаже, а трябва да се изживее.